И Стевка Костадинова влиза в политиката. Това е много, много гадно, много, много подло. Ти не го очаквах вече като шампионка. Стевка Костадинова. Като шампион. По и време. Социализма. Не го очаквах. Не очаквах тя да влезе в политиката. Не очаквах и тя да се продаде. Той, и Николай Попов се продаде, ама той е добре. Ама и него не го очаквах да се продаде. Аз като казвам, че тая сган, така наречен народ, плюи България, плюи всичко, плюи Русия, плюи Соца, защото те искат да са в политиката, всичките един. Както са граждани, искат да бъдат в политиката. Искат. Една сган си унищожава децата, моето поколение унищожават, само и само да бъдат в политиката. Една сган. Пак за ония Букук да не говорим, аз ако го мерна ще го убия. Николай Попов. За Стевка Костадинова, как де, въпреки че и от нея не го очаквах, защото показва на България колко е била добра, колко сме били добри през соца. Каква е била България? Тя представя България чрез спорта. Стевка Костадинова. Пак сега Делян Пиевски я е издигнал в политиката. Тя ще е подлога, тото е края. Това е края на човещината. Влезли в политиката, това е края на човещината. Това е. Това всичкото е направено с цел по-голяма агитация за другите партии, поне така си мисля аз, и с цел да сринат величие. Това им е целта. А защо преди да влязат величие, никой не влезе в политиката? Ами след като влязат величие и се опитват всячески да сринат величие. Даже и с нови политически лица. С нови лица, бъдещи политически, които стават политици, които влизат в политиката. Те се опитват да сринат величие. Поне така си мисля аз. Дано да не е така, но то няма как да сринат величие, но въпросът е, че те се опитват всячески. Да? Николайчо Попов, вие не заслужавате да ви викам господин Попов. Защото ви на детето си, загиналото дете, вие се подигравате с паметта на загиналото си дете. Кръщавате една партия сияние. Не, чрез името на детето си. Вие чрез детето си, вие се облагодетелствате, бе. Вие моми ли сте, къв сте? Ако във мерна ще ви убия. Ще ви убия. Буквално. Не защото си вляза в политиката толкова съм, защото се подиграваш с паметта на детето си. И той ме интересува, защото моето поколение умира, бе. Умира. Ако та мерна. Някъде ако та мерна. Аз ще питам, господин Чо, какво правиш в политиката, бе? И Румен Радев и той също иска да срини величие. Иска да срини величие. Той се създаде партийка. Каква беше тя? Прогресивна България. Даже и жена му не хареса това, не го одобри, бе. Жена му, бе, дето е най-близка с него. Жена му. Смятай ли ти жена му не одобрява това? Защото тя знае, че той е измама. Всичкото това е измама. Само и само да се отърват от величие. Няма друго обяснение. И да замесят някой лев. Това е Николайчо Попов, дето тираджията го уби, и я уби. Я уби дъщеря му. И после избяга
Николачо Попов, ще има да му се радваш цял живот. И като стана лека по лека, и ти вече не се интересуваш от детето си. Ти вече като печелиш милиони, те пари ти правят човека в днешно време. Пак то трябва да е обратното. Човека да прави парите. А не парите да правят човека и да променят човека. Да променят характера, външния вид. Държанието му, манерите му, мисленето му и така нататък. Вижданията му. Ако е бил с истинските си виждания, реални виждания, той сега е с фалшиви виждания. От истински човек ще стане фалшив. Колкото и пари да печелиш, под камайна, ако те видя, ще убия. Колкото и пари да спечелиш, няма да си върнеш дъщерята. Няма да си върнеш момичето за толкова, дето толкова много снимки качваш с нея във Фейсбук и то е с цел, ама политическа цел. Само хората да съжаляват и после ти вярват да те гласуват. Защото и ти много добре знаеш каква сган сте. 99% сган. 99% сган. От които и ти си излязъл, и ти излезе от тия 99% и влизаш в политиката. Значи аз мога да справя с тебе, който искам. Мога да обиждам, мога да пле. Защото си депутат. Пък и ще решаваш нашите съдби. Аз мога да се направя, който искам. Да те обиждам. Да те критикувам. И после да ти идвам на гости. Защото ти ще направиш някой била. Ще направиш. Щял да оправя съдебната система. Не. Вижте как ще направи. Като каза, че щял да оправя съдебната система и като я оправи, напуска. Ти знаеш, че трябва да се оправи първо законодателството. Защото всичките закони, които са написани, направени от Народното събрание сега, тия закони се следват. За съдебните системи, за инфраструктурата, за общините, и за България като цяло във всички аспекти, бе. Законите се следват. Да, от тия, които работят за системата. Най-вече. И какво да кажа? Той беше ни направо то къде е дъното, то няма дъно, то ви копайте дъното. Още повече и повече. Те, че господин Чупопов, ти не се интересуваш от дъщеря си. Дете качваш във Фейсбук всеки път снимки да те съжаляват говедата, една сган да те съжалява. Не може. Не може. Те, че ние винаги сме били предатели. Ние сме се предали на Германия, бе. На фашистска Германия. Сме се предали. После като идва социализма, добре. Всичко точно. 35 години. 35 години, всичко точно. 33 са даже. Или 35. Едно от двете. Ма както и да е. Всичко точно. Животни, храна, градина, всичко имаш ти, бе. Къщи си имаш. Нито кредити си теглил, нито заеми, нито нищо, бе. Почти, бе. Почти казвам. Не си теглил кредити и заема, пък сега теглиш много и плащаш цял живот, а пък тогава цял живот не си плаща. Да. Тогава всичко са ти давали, бе. Той бай точно всичко ти дава на тебе, да имаш, бе. Той очаква от тебе да работиш. Тогава всичко е имало заводи, които са унищожени. Като видите почупени са коя голяма сграда, заводи, бе. Ние сме правили всичко.
Всичко. Кораби. Не ми се изброява. Всичко сме правили. Всичко. Ги тия общежития, които са сега, те не са поддържани от... Те са правени последно през соца. Строени. Повече не са поддържани. Повече не са поддържани. Не знам колко години са, 40 години. Поне. Не са поддържани. Канализацията е тя. Вратата е тук направо да се ибе. Вратата. И вие после подложихте България на произвол на съдбата. После, 89-90-та, вие сте дигали плаката "Времето е наше" и тушизма падна. Някой ви казал, някой ви промил мозъците, защото вие сте прости. Най-простите на света сте вие. По-прости от американците. Повярвайте ми. Тая сган, той не може да се нарече българин той. Той не е българин, той е сган. Той вече е сган. И сега тази сган гласува за политиците. И после плюе и Вилин, плюе и Киро Брейка. Заплашват Киро Брейка. Заплашват Зетилинка, заплашва и Вилин, запорят Киро Брейка и така нататък. Тая сган. Тая сган. Нива и срам. Ние сме предатели, бе. Ние сме предатели. По-големи предатели от нас не се сещам, бе. Не се сещам сам да си предадеш държавата в ръцете на крадеца. Сам да си предадеш. Само дето ще ти казва, че ще ти платят. Само да си да си на заплатка. Да може да си задържиш заплатката. Дето се оплакваш, че ти е много ниска. Уж се оплакваш, че ниска и уж искаш да я задържиш. А пак нищо не правиш по въпроса. Нищо. Нива и срам. Стефка Костадинова да влезе в политиката. Той не го очаквах. Нива и срам. Николайчо Попов. Аз като го видя, като го мера, ще му правя ляв десен. Ляв десен ще му правя. Той е нежния. Нежната ранима душица. Защото ти не е нормално. Ти да влезаш в политиката, да оправя съдебната система и да напуска. Не, вижте как ще направи той. Първо се подготвя. Трябва да го наплюмчи, да може да влезе. Така. Влиза в политиката, оправя съдебната система, оправя я. Така. И после излиза. Влиза в политиката, оправя съдебната система, напуска. Той няма да напусне политиката. Той си едно кучето да пусне кокъла. Не, няма как да стане. И вие на той повярвахте. Да, повярвахте. Аз по-голямо падение от нашето не съм виждал. Те американците чак такова голямо падение със сигурност не са имали. Не са правили. За разлика от нашето. То нашето си е падение. То нашето е голям срам. Баси майката. Баси майката. Какви работи? Нива и срам. Всичките от тази сган искат да влязат в политиката. Да замезат някой лев, да спечелят. Нито им се работи. Те искат много лакомията цари. Акъла не. Лакомията цари. Толкова. И сега той се оправдава за щеря си. Да не се скриеш някъде, защото хората ще намразят. Тия говеда дете съжаляват, ще те намразят. Да знаеш. Както тия говеда гласуваха Бойко Борисов и го подкрепят, така го намразиха почти всичките.
Ай половината, защото са говеда. И те не знаят какво да правят. Бойко Борисов наложи ковида. Вие млъкнахте, насрахте, но дето много ви знае устата. И сега пак вярвате на Бойко, баси майката. Дето той ви подложи ковида. Дето го няма ковид. И вие вярвахте на ковида. Вие вярвахте на ковида. Ваксини си бихте. Нека бийте си, умирайте, бе. Умирайте. И пенсионерите, дето ма гледат мило. Не, няма да стане. Точно тия, дето ма гледат мило. Те са виновни. Пенсионерите са виновни в момента, които са. Те са виновни, защото са минали 30 кусор години. Няма да стане. Да го питам, бе, пенсионерчо, що насъсипа, бе? Що насъсипа, бе? Що даде златото на Сакско-Бургоцки, бе? Да го краде. Дет не е него. Що даде на тия крадци? България, бе. Що даде на тия крадци златото, бе? Аз да те питам. Пенсионерчо. С твоето мълчание. Ами да умирай, бе. Умирай, бе, бяга от така, умирай, бе. Ще ма гледаш ти невинно. Моето поколение умира, страда заради вас. Вие си топате топката. На вас ви е добре. На вас ви е добре. Не ви е срам. Моето поколение страда, умира наркотици. Ваша вина. Ваша вина. Защото вие не им обърнахте внимание. Не им обърнахте внимание на моето поколение. Те, защото не знаят какво да правят в живота и аз да трябвам да ги плюя. Ами ще ги плюя. И да казвам, че те трябва да умират заради вас. Баси майката. Рушат, не градят, убиват се един други, напушват се, натровят се с какво ли не. Вие не ги научихте на живота, бе. Вие просто ги оставихте от телефоните на произвола на съдбата и социалните мрежи ги научиха. Набързо. Вие родите учетата. Дето съсипахте вие нашата родина с мълчението си. А пък пенсионерите с протести против Бай Тошо. И сега плюе Бай Тошо. И сега плюе Русия. И те заради всички гумаджи плюят руските гуми, защото са руски. Те плюят всичко руско. Всички плюят всичко руско. И аз му викам на гумаджията. Не е вярно. Аз колко години карам с тези гуми? Руски гуми. Хубави, са хубави гуми. Той, че само руските гуми са 7 мм не означава, че са по-добри от всички други гуми. Не означава, че са по-добри. Всеки гледа числото. Колкото по-голямо, толкова по-добре. Не е вярно. Не е така, баш. Не е. Има и други важни неща. Зависи какво е. Гума ли е, лаптоп ли е, какво е. Числата не са важни. Не са. И аз съм се подвиждал по числата. Но не са важни. Не са. И само мълчите, тия пенсионери и вие сега ще подкрепите Радев. И вие сега ще подкрепите Радев и Леонида Николайчо Попов, той ще влезе в политиката, той влезе в политиката и Стефка Костадинова влезе в политиката. Какво да кажа? По-голямо падение от нашото няма, бе! По-голямо падение от нашото няма! Затръва си децата, затръва моето поколение, затръва нашите мечти, затръва нашите спомени. Директорката дето пренаеба училището, дет почна ремонта, дет нямаш нужда от ремонт, бе. Ремонт! Нямаш нужда от ремонт на електрото. Можеш просто да го обнови и да го остави по същия начин, да може ние да знаем как е било през социализма. Не, вие трябва да закриете социализма. Вие трябва да го заличите. Задължително. Това е вашата традиция, да заличите социализма и всичко руско. Не ви е срам. Още малко ще прекръстите училището на някой украинец. Електрото. Ако той стане, аз ще се гръмна. Защото Михаил Василевич Ломоносов, той е руснак. И сега сигурно това го тъпчете от години. От 36 години го тъпчете. Как да смените името на училището. Ако може да се смени. Баси майката. Вие закривате всичко руско. Когато
махнаха паметника на съветската армия. Пак се замълчахте, бе. Пак плюхте Русия. Всичко. Не, вие подкрепяте западния свят. Дето се унищожаваме, като го хвалим. Его, наркотици, наркомани, така. Дето викате Русия колко е била мръсна. Не, отидете да видите колко е чиста. Русия колко е чиста. На мен се иска да отида в Русия, защото Русия за мен не е чужбина, бе. Русия за мен не е чужбина. Той изобщо не е чужбина за нас българите. Ма то вие какви българи сте, аз в българи не мога, нали? Вие сте... Вие разделихте хората на русофили и русофоби. Вие разделихте хората на Левски ЦСКА. Разединихте всички агитки, разединихте хората, за да не могат да правят нищо срещу политиците. Какво ли не? И сега възрастните хора си попътскват, мъчат се да влизат в политиката, да замезат някой лев. За децата им хуя. На децата им на моето поколение хуя. Те няма да имат мечти, няма да имат спомени, те ще забравят спомените си. Защото техните спомени са във виртуален свят. Пък всичко, което е във виртуален свят, то е въздух. То не съществува, то е въздух. Както биткоините, те са въздух, не съществуват. И е пирамида. Защото това е система, това е едно уравнение. Ама, кой да ви каже той нещо, освен Киро Брейка? Кой да ви каже? Възрастните хора, що не го казват и на децата си, бе? Защо не го казват и на малото поколение? Защо не казвате не пред и не преонуи? Защо не ги подготвяте за живота, бе? Ами и те покрай вас плюят Русия и соца. Защо не казвате какво е било през соца, бе? Какво е било през соца? Колко е хубаво е било. Заводи, малоди. България е била на еди коя си топ 10. Или еди кое си място, забравих кое място е била по брутен вътрешен продукт на година. Защо нищо не казвате? Вие, бе. Защо? Вие плюете. Вие се правите на родолюбци, ама викате да живее България, така. Ама това е докато сте пияни. Докато сте си изпили ракията, и докато си хапвате вечерята, се оплаквате на новините. То ско направи, няко направи. Майка му дай ба. Или като гледаш мачовете, бай Ганьо, всички сте ганьовци, с тумбаци, то с не може играе в футбол. Ми вика един дебелак, който не може да клекне и той като се наведе, ще се зачерви целия. Ще се зачерви. Като домат. Защото изгледа болести. Ганьо Тумбака, може да прави всичко. Той ще оправи България. Той може да играе в футбол, той може да прави всичко. Щом ръси я къли. Той ръси я къли навсякъде Ганьо Тумбака. Даже и във Фейсбук ръси я къли. Всичките тази сгада. Дето унищожиха нашата родина. Да, дето унищожиха нашата родина. Тия ганьовци, дето уж харесват България, ама плюят България в същото време, защото България е дала писменост на Русия. Култура. България ние сме им дали писменост на тях. Култура на руснаците. И после вие викате, че американците са на освободили. Откъде е тази новата история? Дето е грешна. Руско-турската война. Чували ли сте за нея? То ви сте чували, ама някой ви промил мозъците. За някой левец да замажете. Вие нарочно. Не, децата ви да мрат. Едно момиче загинало. Не загинало. Аз си мислех, че загинало, бе. От катастрофа. Той е на 27 години, между 20 и 30 годишна възраст.
Даже няма и 30 годишна възраст. То... Починало. И познайте от кой е починало. Починало казвам. Починало, не загинало. Починало, бе. Отишло, ти момиче отишло в Дупница при доктор Лашков, Борис Лашков, фамилията му Лашков ли се казваше, забравих както да е. И тя отишла тогава да се направи хиалурон, да си увеличи бюста, гърдите. Цък, цък! Инжекциики. Ти са химикали, бе, хора. Защо никой не ви казва да не го правите това, бе? Не бъдете наркомани. Не бъдете таквис, не бъдете онаквис. Не рушете, не трушете. Не драскайте с графити и така нататък. Не драскайте. Спортуйте. Забавляйте се, чукайте се. Намерете си някой гадже. Загаджвайте се. Аз поне се опитвам. Мъча се. Защото те всичките си еднакви. Всичките си еднакви, бе. Всичките. Защото вие ги направихте такива еднакви. Вие ги направихте такива еднакви. Вие. Родителчета, вие изган. Така. Дето предателите на 90-те. Предателите на България. То смени. И ти момиче починал хиалурон. То са химикали, то са бокуци. Починал от интервенция. Защо прескачате винаги превенцията? Защото преди интервенцията е превенцията. Защо прескачате? Защо пренебрегвате превенцията? То е най-важното лекарство. Прочетете малко, интересувайте се. Хиалурони, миалурони. Какво има в хиалурона? Какво няма в хиалурона? Дали може да погубиш животи? Дали не може да погубиш животи? Джуки, муки. Като някои патки да мязате. Прочетете малко. Прочетете. Няма такава държава като нашата. Няма такъв народ като наша. И в добрия, и в лошия смисъл на думата. Особено в лошия смисъл на думата. Аз гледам все на лошото. Защото на доброто всеки може. Всеки може на доброто. На позитивното. Позитивното. Тя ще стане. Няма се мръдна пръста. Няма се мръдна пръста. Тя ще стане, бе. Ще отида от църквата, ще запаля свеж. Може Господ да ми очисти войната. Вие казвате по този начин: Господи, очисти ми войната. Вие направо му казвате, вие му заповядате какво да правите. Заради ти умирате, защото си мислите, че с тия свещи, които ги палите по църквите, тама се сетих той да кажа. Вие заповядвате, бе. Вие заповядвате на... Кои сте вие, че да заповядвате на Господ? На Създателя, бе. Нашия Създател. Кои сте вие да заповядвате, бе? На Господ. Да ви очисти войната. Не, няма да ви ги очисти. Вие ще умрете. Ще умрете от тях, ще умрете от глад, ще умрете от всичко, ще умрете. Няма да си мръдна пръста за вас. Да ви е ясно. Няма да си го мръдна. Защото вие ще умрете. Вие трябва да умрете. Аз чакам този момент, бе. Тая година толкова хубаво започва, че си нямате ни идея. Толкова хубаво започва. Миналата година беше по-добре. Толкова хора не умираха. За първите... Да не казвам колко месеца, пък сега за първите 3 месеца. Моето поколение умира, бая. Загинали, починали, загинали болести, бе. Какво ли не, бе? То моето поколение толкова много починаха, загинаха. Направо си ебал майката. И вие, родителчета, вие, които се съсипахте нашата година, сте съсипали. Не съм бил там, за жалост. И вие, бе, седесарчета, защо не казвате нищо на децата? Защо не ги учите? Защо не им казвате, не внимавайте на пътя? Защо? Вие даже когато той вземе книжка, вие вече вие го оставате да кара само. Не, бе, трябва от 6 месеца, даже от 1 година да кара с придружител. От 1 година. Минимум 1 година. Да кара само. Минимум. Да, мен не ме пускаха. Майка ми, баща ми не ме пускаха да карам сам все още. Пък ако карах сам, карах от тук до Долна Раквица, да кажем, или... Нали? И той това не е по дългите пътища.
Да. Така се прави с придружител. Защото трябва да види, да знае, че ти казваш добре, че ти трябва да види твоите забележки, къде има да шлайфаш, да шлайфаш, къде има да заглаждаш. Било то при потегляне по брег, било то при въртене на волана ли, било то с... да гледа огледалата ли, да го научиш да оправи грешките, защото тия грешки, ако не се оправят, струват животи. Струват животи. Струват не то много животи. И вашия включително. Да, няма так се работи. Родителите убиха България, убиха моето поколение. И пенсионерите, дете сега с бастуните невинни. Няма стане. Пенсионерща. Няма да ме гледате невинно, защото ще знам, че ви сте виновни за цялата тая работа. И родителщата. Всичките. Да, аз ган. И вие се съгласявате с всичко, вие оставихте България на произвол на съдбата. Ние трябва да се заслужаваме съдбата. После някой друг ви е бил виновен. За вашите глупости, които сами сте си ги натворили. Някой друг ви е виновен. Кирил Брейка ви е виновен за всичко. Сега го плюйте. Нали? Ама когато хода ви забран на вас от задника, аз няма да се мръдна задника за вас. Защото вие сте го гледали. Аз ще ви гледам как умирате. Ще ви гледам, ще ви се присмивам. Защото вие на мен ще ми се присмивате, ще унищожавате нашите мечти. Нашите мечти! Вие унищожихте на моите поколения мечтите. Ама моите мечти няма ги унищожите. Знаете ли кога? Его къде? Ще ме фанете за чепа и ще ме направите на свирка. Туто. Както ми съм го мил. Защото той заслужавате да не ви мия чепа. Той заслужавате. Ще ме направите свирка. Моите мечти няма да ги унищожите, бе, бокуци. Моите мечти няма да ги унищожите, бе. Няма. И моите спомени няма да унищожите, бе. Бокуци такива. Ще умирате. Да умирате. Дано дай Боже. Дано дай Боже. Господ още повече да забърза нещата, да ги отруи, да ги умножи. Да умножи смъртността. Дай Боже да умножи, защото няма да се оправим докато говедата не умрат. Докато говедата не умрат. Защото то, ако е още живо, то ще съсипва още повече нашата родина. Как няма, защото няма как да стане иначе. Ще плюят Ивелин. Ще ме плюеш ти на чепа. Дама да го умиш. Букук с букук. Това е нашето падение. Това е най-голямото падение в света. Защото ние сме били една от най-добрите държави в света до преди 89-та. А сега плюим. Плюйте. Соца. И се оплаквайте как на вашите родители, на вашите дядовци, вашите родители, са ви взели 2 овце и 2 кози там. После коса ви дали, бе? 20. И то мъжата помни 2 кози, 2 овце. И то плюи соца, бахти тапака. После ко сте имали, бе? Защо не казваш после ко сте имали, бе? После какво са ви дали? И то умножено по 10 минимум. Със сигурност. Умножено. Ама умножено, като ви казвам. Умножено. Питайте Кирил Брейка, ще ви каже. Той е живял през соца. Аз не съм. Да. Ще ви бе бокуците, ще ви бе. Това е най-голямото падение, което някога се е случвало в този свят. По-голямо падение, отколкото в Америка. Америка няма толкова падение. Толкова голямо падение, отколкото нашето. Нашето падение е най-голямото в света. По-голямо падение от нашето няма. То била, такви с работи. Какви работи, бе? Нямам думи.
Продадохте децата си, продадохте България, продадохте мечтите на децата си, продадохте животите си и техните животи за едни пари, за едни мижеви пари. И после ми се оплаквате, що ви влязал хуя в задника. Няма, когато трябваше да ви влезе хуя в задника. Това е съдбата ви, това е кармата. И после плюете кармата. Да, не. Няма да плюете кармата, това е живота. И после, що са ви увеличили сметката за тока? Не ще ви увеличат. Трябва петорно да ви увеличат сметката за тока, дано дай Боже. Аз ще се моля на Господ, ще се кръсти, ако трябва. Аз не обичам да се моля, ама ще се моля, ще пиша писма, ако трябва. Въпреки че това е пълна глупост, ще пиша: Господи, искам да забързаш нещата. Искам да забързаш нещата, да ги умориш тия говеда. Да ги умориш тия говеда, тая сган да я умориш. Петорно по-бързо и петорно повече. Да е повече смъртността. Да е повече смъртността. Още повече трябва да е смъртността. Тая година много ме хареса как започна. Ударно. И то много ударно. Как започна годината? Умират. Един по един. Айде! Това е! Ето и чаках аз. И за ето ви говоря. И моето поколение умира. От елементарни неща, бе. Елементарни неща! Ти, момиче, почнала от елементарни неща. Дет можела да не ги прави. Ма тя си е виновна. И после се оплаквате, че някой друг ви е бил виновен. Доктора ви е бил виновен. Лашков. Не е виновен той. Защо не казахте? Защо не попитахте? Ти, момиче, за кой ти е там, бе? Достатъчно красива, за кой ти е там да се огрозява. И Вико, доктора ви е бил виновен, бе. Доктора е насилил, бе. Доктора е насилил. Ти, момиче, да дойде. Дали, бе? Бокуци с бокуци. Аз даже срещнах коментаря във Фейсбук, когато някой каже истината и каже, и сподели: ти, момиче, ти, момиче, защо отиди там? Не трябваше да отива там. И вече всички ти почват да хулят. Защото хората, тая сган, не са хора, те живеят в един фалшив свят. Те си имат фикс идея. Един фалшив свят. С фалшиво мислене, с фалшиви очи, фалшиви мигли, фалшиви вежди, фалшиви джуки. Вие самите сте фалшиви, бе. Фалшивите хора не могат да говорят за истината, бе. Да ви е ясно. То нямам думи, баси майката. Киро Брейка, колко пъти ви говореше да не ги правите тия неща, бе? Колко пъти? Даже един път казваше: не бъди наркоман, бе. Не го путай, бе. Това е покук. Не го путай, бе. Ако не го путаш, ти си човек. Ако го путаш, той е наркотик, ти си букук. Ако не го путаш, ти си човек. Ти казваш, Киро Брейка: не го путай, бе. Това е покук. Ако не го путаш, ти си човек. Какво ли не е казал той? Даже разхождаше се насам натам и преди това ги тренираше. Моето поколение. От толкова хиляди дето е тренирал, 4, ако има 5. Дето не са се развалили, след тренировките на Киро Брейка, пак да си продължат с техните режими, пак да продължат с техните диети и така нататък. Да чупят стойки. Да има някой да го е послушал Киро Брейка. Че този модерен свят е убийствен. Го Киро Брейка миналата година, или по-миналата беше, отиде на юртовия лагер. Там 3 седмици имаше едно събитие на юртовия лагер. 3 седмици без... 3 седмици свобода, 3 седмици без телефони. Да, ако ги нямат тези телефони, знаете ли какво ще стане? Всичко ще се озелени. Природа, всичко ще цъфне и ние ще цъфнем.
Ще цъфнем. Като ги няма социалните мрежи, да ги изтриете, бе. Социалните мрежи да спрете да качат снимки и да спрете да се агревирате. Вие знаете ли какво ще стане? Веднага ще се загаджим, бе. Веднага всички ще имаме гаджета, бе. Веднага ще се загаджим. И аз даже ще се загаджа веднага. И много лесно. Ако ги няма тия социални мрежи. Ако ги няма, ама за жалост ги ползват. Не, забранят ли са тотално тия социални мрежи? Моето поколение се оправя веднага. Оправя се! Да ги няма социалните мрежи. Оправя се. Ама ние възрастните хора трябва да плюем, трябва да се оплакваме, трябва пари да печелим, трябва да си унищожим родината задължително. Това е вашата традиция. Да унищожите родината и да плюете. Това е вашата традиция. Ганевци. Това е. По-голямо падение от нашото няма. Чао.